И здравейте, печаги! Днес сме в Лартика и в днешното епизодче ще видите доста PvP, нали, като цяло вече е Map 3, както знаете. Ще видите доста PvP, също така ще видите доста трапвания. Ще видите как без малко да направим тима на Hero King Raidable, станаха на едно тяр, след което последния отрапвал умря, но им върнах едно тяр, не разбрахме защо нещо се беше объркало, но се тая, надявам се, нали, клипа да ви хареса. Също така ще оставя и част от клипа как нали, копая също така. И доста PvP-та. Сега ще ви покажа и като цял нашия хом. Трябва първо да ви го покажа отгоре. Доста хора казват, че хома им харесва. Та ето го хома като цяло. Нали, отгоре може да се види целият хом с стъкла, доста интересен е направен. Като цяло тия украсения по хома, тия мортали, всичката, почти всичко съм го правил аз, с изключение този портал го е направил Critical Core, този е тъцата и като цяло тия другите работи, които са украсения, както виждате, са от мене и не само. Тук имаме, нали, тук се вижда нашата добривър, тук се виждат другите работи, доста не налична и интересен е хома и на мен като цяло доста ми хареса как стана. Сега ще влезем и в него да ви го покажа. Тук имаме един огромен перл капчър, който не знам защо е сложена така перлата, не съм го правил аз, и нали, хората от факшена. Ето го лидера, Айсалти Орел. Така, тук означава имаме сейф румчета, нали. Имаме 3 сейф румчета, тук едно, там едно. И да, тук са ни полшанките. Имаме доста хелки. Само доста тия, че просто излизах. Това е Critical Core, който направи End портала, нали. Тук имаме някакви рандом честове, това са ниамбили, тук имаме Enchanting Spawner, имаме ферми тук, не може без ферми. Тук имаме някакви води. Тук има кокошки, принципно, обаче не знам къде са. Някой ги е избил. Това е оня Safe Room Trap, който видяхте преди малко отгоре. Доста интересен. Тук ето го End портала. Доста, нали, шет е направен, обаче няма значение. Не че е шет направен, доста ми хареса така окраста, обаче е точно на ръбчето и като минаваме, може да паднем без да искаме. Ето го портала. Тук имаме фаерки, тук имаме малко инвиски, спитки, както виждате. И като цяло това е от нашия, нали, хом. И тук е аутобрилъра, който прави, нали, пошанките ни. И както виждате, тук имаме малко хилки. Сега ще ги пренеса и хора, извинете за прекъсването, фрап съм изпря. Сега докато пренасяме хилките, ще поговорим, нали, малко като цяло за Лартика. Има малко, нали, може да влезе тя и питому ще бъде в описанието. Нали, TeamSpeak и пака също ще го оставя в описанието, FateCK, но все пак ще бъде в описанието, който преди се е оплаквал от бъгове в бъдъра и се е отказал заради бъгове. Няма страшно, мисля, че вече всичко е фиксато, защото тамата пак спираше сървъра към 1 часа и всичко мисля, че е оправено, спаунери, всичко. Мисля, че даже не е нямало бъг с спаунерите в този World, но мисля, че всичко останало, бъговете там са оправени. Надявам се да ви хареса клипа и ще се видим във втората част, първоначално когато копаем, и втората част ще бъде като вече правим PvP и трапваме доста хора, ще се видим след малко. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, gravity pulls you straight down. Clear sky. Отивам на Ексит, да знаеш, операвам към Ексит. Но се скачай. Нямам скидка. Скачам. Аз съм риб. Гастери, И аз съм риб. Ай, само къде си Ганти? Ами, човек ви има заебати, до ви хубаво си правите бати. Аз съм на Ексита. Той път човека за трап си говори. Ама не е за обикалянето на брат, не мога. Аз бях. Аз бях обърни пълни. Сваля се. И няма да сваляш. Отивам към кома. Ай салтото, къде е ай салтото? Ай салтото ме трябва. Бинго. Спид 3. Никой има гони, бе. Аз съм зад вас, бе. Знам, че сваля, ама ти са пътя. Разката поставя на 20 минути. Аз съм собствена. Ама ай салтото, брат. Ами ще умре, бе. Ама не искам да умре. Не са пръщайте, бяха ти. Никой има гони, бе. И хора на страхме трапили почти целият тим на Hero King-а. Нека да видим как са само. Ето вижте какво става, добихме Hero King-а. Сега остава още 2-17. Дава умирам, приятели, жълби. Пуснати Regeneration. Няма да влизам биги. Никой не трябва да запуши, бе. Трябва да запуши. Браво, бе. Носи се, прибери се в каптера. Иди, бе. И така хора, виждате колко... На едно дитянца. Кои, бе? Горе. Сега Hero King-а са на едно DTR, нека видим какво ще се случи обаче. Думайте. Ето го, Zero и 17 МС. Бой! Zero и 17 МС са тук, момчета. Почнаха да бягат. Всички са тук. Гонете ги нищо! Който мой да им влезе в кома, да влиза. Бързо! Айде. За втори път ще трябва да тия, бе. Ето е Ексепо ли къв е? Влезнах им 200 съм! Инти се пускам ти всичко. Не мога, не съм точно 200 и
И това хората, които вече ферапин тук могат да работи. Ами, мъчат се да лога. Мога. И мъчат се да лога. Те нашите пишете да бил. Знаеш ли какво беше? Пипайте ми ръката да мойда. Чакайте ми. Става го. Бой! И сега ще им държа стрен, дами и господа, и ще рейднем после Hero King-а. Както виждате. Ето, стренто. Единия ще го ограбват ли? Не го хитна ще го. Добре, се получава. Го мястото от половините вече там. И нека ви видим ли ще успеем да направим Hero King Tradable. Най-вероятно. Тук ми сте две идеални. Колко време остата ли гейм? Или рейдабъл става, дами да става, видите каква е масия в печката, това е става. Бой! В краката! В главата, в краката Иди, амай! Аз съм много. Писки съм тя. F по Hero. Ти ще сай му град, айте ми тебе. Найдем ми каска. Сега лъжи, че го имаш много, бе се там. За кое толкова? Взимам тук един меч да знаеш. Хайде, един игра. Колко пиерни нямаме. Но само един. Двама са. Само си, хайде, един умря. Да отивам ли към слома има? Не, стой. И та хора, като виждате, ще отиваме да рейдваме Hero King MC. И какво става хора, сега сме... Пускай стрел! Добре, държат. Значи те ми бил. Оле, още не видите. Така сега тръгнахме името. Двама са брат свет. И та хора ще се върнем вече като е името. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. Bones crave your skin, temptation within. Как ти мога да остава? Просто ми кажа да ми запомня. Той си. Давай. Ти опит? 17 минути обаче. Дай да убиме този 17 месец. Той фокусира по мене. Убихме го. Браво. Yeah.